Балдъза ООД представя Ваньо Дребния, Качо Кацарина, Любен, Любеница, Теменушка магазинерката и Супер Аспирин в епизод 2 на сериала. Затворена къща! В миналия епизод Качо Кацарина затвори всички свои приятели в една Затворена къща! Помощ! Тук да не влезем, защо ни заключи? Тихо е, ще изляза навън, за да видя какво е времето. Ла. Бег от тука, бе! Времето е много приятно. Ще вляза вътре. Ба. Ти не осъзнали, че ти си заключен? Кой аз бе? Кой го каза той, бе? Коя си я? Теменушка! Носи просто, ма! Не помниш ли днеска ми купи от мен един куруп? Не може да съм заключен. Шига да видя. Помощ! Заключен съм! Не мога да изляза! Много съм прост! Абе, Качо, ти не мислиш ли, че той беше малко глупаво? Да, и всъщност, защо го направи това нещо? Да, защо го направи? Значи, това беше част от един мой коварен план. И какъв? Значи, исках да ви заключа тук, да продам къщата на някой, после вие да вземете от него ключа, да го изгоните и да си върнем къщата. Това не е ли брилянтен план да си върнем къщата? Защо направо не я продадеш, а направо тук си живеем? Защото моят план е доста по-добър. Добре, тук не е ли малко скучно така? Какво ще правим тук по цял ден? Запасих се по-рано с продукти. Чакай да до хладилника да видя какво имаме. Да видим какво имаме за ядене днес. Само един кораб ли, бе? Да. Ти говориш ли, бе? Да. Чакай малко, аз не те ли купих за залукче? Да. Много си прост. Да. И също ще дам. Да. Какво има за ядене? Много неща всъщност. Има, значи... Няма нищо, бе. Оня кораб да ти ни продаде. Знам една чудесна рецепта за кораб. Ти ли, бе, Любене? А за прасета? Много е страх. Айде ли зайци? Зайци. Естествено, че ще сготвим и зайци. Аз обичам на тиган, мука, бе. Чакай, аз пак ще да видя дали наистина сме заключени. Помощ! Заключени сме. Няма начин как да минем през вратата. Искаш ли малко мляко? Паша! Да. А що ме питаш? Тук няма никой друг. Къде са всички? Те кака. Как така?
Да не би да се намерили някакъв тайски ход. Да. Къде е той? А вие защо не избягахте? Да ти го покажем. Айде да избягаме да го видиме. Натам. Ай, да избягаме най-накрая от тази. Затворена къща.